Здравейте! Сега започвам поредица класики, които всяко дете трябва да прочете. Дадох си сметка, че от толкова много нови интересни книжки не ми остава време за четене на класически приказки и книжки и реших да поправя това, като си направих класация на книжките, които бих искала детето ми да е прочело в живота си. Като родител искам да знам, че децата ми ще имат обща основа с милиони други деца по света, които са прочели тези книги, така че и вие като мен не забравяйте, че и класиките трябва да присъстват в библиотеката на нашите деца, редом с новите модерни книжки, които си купуваме непрекъснато. И така, с тази поредица бих искала да ви препоръчам класики, които да прочетете с детето си, като не препоръчвам нещо конкретно, нито конкретно издание, нито на какъв език да прочетете книжката. Просто ще ви препоръчвам класики, които и на вестникарска хартия, така да се каже, да прочетете с вашето дете. Няма значение, важно е просто детето да ги е чело. И така, започвам с това. Какво е то? Номер едно в моята класация с популярни детски класически книжки. Ами, ето. Алиса в страната на чудесата и Алиса в огледалния свят. Сега в случая ви представям най-луксозния комплект, който ми е попадал. За съжаление е на английски език, но ето как изглежда комплекта. Изключително красиво издадени две книги с твърди корици, качествени страници. Ето как изглеждат отвътре. Вижте таки. О, страшно. Страшно тежки и като цяло направо колекционерски са с оригиналните илюстрации към книжките. Ето е Алиса в огледалния свят. Виждате, че с леко огледална корица. Вътре отново с оригиналните илюстрации на книжката. Така, аз просто ви представям тези, защото тези имам и тези са най-луксозните. Имам ги и на български, разбира се. Но те са съвсем обикновени. Така, ето ги. Супер са за подарък, но няма значение какви книжки имате вие на Алиса. Дали на български, на английски или на какъвто там език говорите с детето си. Оп, не мога да я вкарам в момента. Много тежат, както иде. По-късно. Защо започвам с Алиса? Ами, това е историята на едно момиче, което попада в свят на странни същества и необичайни ситуации. Знаете, че книгата на Луис Карол е пълна с забавни диалози и фантастични приключения. Алиса в огледалния свят е продължение. Ето, другата книжка е продължение на историята на Алиса, но този път Алиса попада в свят, който е огледален. И книгата е пълна с пъзели, загадки, забавни герои. Със сигурност интересни за децата ви, пък даже и за вас сигурно. Алиса е една уникална героиня, която научава много за себе си, за света около нея, чрез своите приключения. Винаги е любопитна, търси предизвикателствата и това, което прави вдъхновяваща, е именно това, че тя е героинята на отвореното мислене. На децата, които търсят и обмислят света около тях и са любопитни за всичко около тях. И тук сега съм принтирала, реших да принтирам по един готин цитат от всяка една такава класическа книжка. И ето в случая. Та-да! Алиса в страната на чудесата. Ето го моят цитат, който страшно много харесвам. Кой път да поема от тук? Попита Алиса. Зависи къде искаш да стигнеш, отговори усмихващия се котарак. Няма значение, отвърна Алиса. Тогава няма значение и по кой път ще поемеш, усмихна се загадъчно котаракът. Стига да стигна някъде, допълни Алиса. О, това със сигурност ще се случи, каза котаракът. Стига да вървиш достатъчно дълго. Ето, анализ. Какво означава този цитат? Мислете за бъдещето си и за това какъв път искате да изберете в живота. В живота трябва да знаем къде искаме да отидем, за да можем да изберем правилния път, който да ни отведе до там. Ако и вие като мен сте страшно запалени по книгите, направо до болезнена степен, може да си принтирате по един такъв любим цитат от всяка такава класическа книжка и да го сложите вътре, да отбелязвате като докъде сте стигнали по някакъв такъв начин с детето.
Хоп, и отбелязвате докъде сте стигнали със съответния цитат. Разбира се, може да си го направите цветно, а и заобщо, или да го напишете на ръка, да накарате детето да го напише, да го накарате да го намери къде е вътре в книжката съответния цитат. И заобщо много-много забавни неща може да правите с децата, с книжки. И така, това е...